Здравейте, приятели от YouTube! Аз съм Булхоп и днес ще правим седмия епизод на Minecraft оцеляването. Мисля, изгубих се през пътя и открих един спаунер за зомбита. И вътре открих стак такива огради и това е яйца от кокошка. Мисля да направя ферма. И па е станало нощ. И па ме спална тук. Ужас. Добре, почвам. Само да легна да спа. Както ви казах, ще направим ферма за кокошки сигурно. Епизодите... размислих, няма да има 5 джъмпа. Ето, няма 5 джъмпа. Там ще бъде фермата. На този сървър много се развихме. Ужас. Ето. И да се абонирате за канала ми. Пишете в коментарите. И какво друго да кажа? Фермата ще бъде като къща, като покрив на къща. Ето така ще бъде и това. Нека да спалняме кокошките. Две големи са супер. Ще мога да ги разведа. Добре, мисля вече фермичка. Сега дали да не влезем в мината? Да, ще влеза. Ще направя една диамантена кирка този път. Сега съм с айрон кирки. Оле, къде ми е къща? На тука, бе. Направя една диамантена кирка и ще влезем да копаме. Добре. На димон кирка, чакай да си разгледа нещата. Аз съм се напълнил. Да вземем малко. Да вземем коли, пръчки и малко дърво. Така. И да влизаме в яката мина. На тука. Добре, на тука. О май гад. Къде тука е? Сега ще лезем надолу. И да продължаваме. Голд. Още не съм почнал и открих голд. Супер. Това торч ще го спопа тук. Добре, опа, да няма лава. Добре, няма. И да продължаваме. О май гад. Продължаваме. Тук
Има още продължение. Колко ще го обера. Може да ми е потрябва. Айде сега толкова. И това ли беше мината? То големата мина беше. И там... Добре. Да се абонирате за канала ми. Давид Чикалов. Смених си го. Ако не съм си го посменил, беше па Давид Чикалова. Добре. Добре, май гад. Дано да не се изгуба. Телепорти няма. И наслаждавайте се. Ще изгуба, смейте се. Трябва да умирам всяките неща. И така. Май гад, видяхте ли? Запуших се, о май гад. Там. Много мразя да се пуша. Изкарах си ангелите, че съм се изгубил. Обаче кога има гравел, няма да влизаме. Добре, махаме се. Не беше интересно. Така не видях какво стана нататък среди това. Кажем, че посъбера малко кола. Бон открихме голд. Колко? 2 голд и 19 айрон. Сега трябва да съм някъде нагоре тук. И изгубих се. О, манга. Не, беше гон се с вас, бе. Как ще се изгуба? Нека да тук съм. Ей, тук пъти нагоре. Но там съм. Знам. Ето. Бронята още не ми е хавена, а този скин ще се го сменя. Изнервям се. О май гад. Не, пали бе. Пасна на дефалт. Отврат. Да лягаме да спим чай първо. Да се разтоваря малко аз. Так да се го сама.
Добре, аз ще си направя някаква друга печка. Готово. О май гад. Ай, стига, бе. Е, тук дали стане? Не. Е, тук ще е значи. Добре. Клипът опа ще бъде 15 или 12 или 14 минутки. И аз не знам баш. Ох, не знам какво. Дали се изпече пече? Изпекал се голдани. Стаки 14 голд, супер. Дали ще му стигне толкова? Май гад. Вернем в повече. Добре, но следа. Стана хубава поредица. След това 7-ми епизод. Трябва да още 3 се разделяме с минака в поредицата, но ще има и втори сезон, да знаете. Ще бъде с повече клипове. Не се притеснявайте. И това свършим тази поредица. Не знам кога ще почваме другата, но ще я почнем. Ще поиграем няколко дена. Ще поиграем няколко епизода и на Clash of Clans. Майко мили, изпечели се. А ли не си направи една кофичка? Толкова има лав да се подсушам. Аз без да не умра. Да си имам една. Ето към мината ще е пусна. Вижте се. Тя ще си слезне надолу. този клип вече е. Още малко ще изпълня. Мисля да свършам клипа, надявам се. Чакай, нека да се изпечая. На тук ще му стигне едно. Клип свърши и
клипът свършва. Надявам се да ви е харесал. Аз бях Бухо, абонирайте за канала ми. И чао! Това беше от мен. Надявам се да ви е харесал.